Здравейте, аз съм Боби и не мога без футбол. Нашите национали записаха 2 загуби. Да ме пита човек как преди една седмица, аз скочих смело с прогнозата, ще вземем 4 точки. Какви 4 точки бе, пич? Срещу Финландия нищо. Срещу Уелс нищо и половина. 2 мача, в които не показахме ама грам желание да вземем тези точки бе. Срещу Уелс дори нямахме точен удар за 90 минути. Тия си смениха вратаря, да го бяха извадили, дори вратар да нямаха пак. Все тая, ние като нямаме удари към тази врата, който ще да пази, по същия начин ще завърши матч. Уелс просто си чакаха гола. Те бяха сигурни, че гол ще падне. Рано или късно, по един или по друг начин, те ще си вземат 3 точки. Нашите национали просто си чакаха уния да вкарат. Хванаме я, чутило да ги гледам. Честно ви казвам, за 19 мача само 1 победа. 1 за 2 години. Гибралтар за 2 години има 4 победи. Гибралтар. В едно интервю на ден Емил Кремелиев каза нещо много вярно. Преди години, когато се паднахме в една група с Финландия и с Уелс, си ги броим 6 точки и сме доволни. В момента, когато тези отбори се паднат в една група с нас, те си броят 6 точки и са доволни. По такъв начин се обърнаха нещата. След мача всички излизат и почват. Ами, чака ни много работа, ами ще си извадим поуките. Толкова поуки да сме си извадили, че в момента трябва да станем световни шампиони. Ние не може да се класираме на европейско първенство при положение, че са 24 отбора. Ми те 32 да ги направят, пак няма да се класираме. 48 да ги направят отборите, ние пак ще останем отвън. Толкова е зле в момента положението. Някакви хора се събират, мислят какво да правят, какво да се промени, че тръгне футбола нагоре. Затова им се плаща, да могат да преценят какво да променят. Колко треньори се смениха, виждате, че положението е едно и също. Футболисти въртят се, пробват се, едни, втори, трети опитват се. Срещу Финландия никак не е лош състав, даже викам ето тук титуляри, футболисти, които играят редовно в нашето първенство, нищо не можаха да направят. Явно нивото ни не е много високо. Срещу Уелс, млади момчета ми, те ни надбягваха от всякъде. Нашите футболисти не могат да тичат колкото тях. Ония дойдоха, търчат като луди. Ние не можем да поддържаме тяхното темпо. Къде отиваме на европейско, къде сме тръгнали? Добре, че унгарците ни биха. Да не ходим да се излагаме срещу Португалия, Франция и Германия. Заговори се за смяна на треньора. Добре да го сменят. Кой да дойде? Който и да дойде, ще му кажат, пускаш това, пускаш оня. И той изпълнява. Викаме си някакви футболисти, пускаме си някакви футболисти. Тези, които са във форма, не се пускат. Логиката на националния отбор е да се пускат тези, които в момента са в най-добра форма, които играят редовно. Колко тези футболисти, които играха срещу Унгария, Финландия и Уелс, играят редовно в отборите си. Искам да кажа някои думи за Божидар Краев. Футболист, който има качество. Няколко негови изказвания обаче породиха супер много коментари. Първо, трябва да се гордеем, че той представя България в шампионска лига. От толкова години имаме български футболист в шампионска лига. Това е страхотно, чудесно е. Но аз лично ще се гордея, когато той вкарва по 15-20 гола на сезон и е важна фигура в отбора си. Други ден, когато Митилант игра с Аталанта, той вкара 2 гола и с тези 2 гола отбора му победи. Ма пичове, ма естествено, че се гордеем. Първи ще напиша във Facebook, в Instagram, навсякъде ще напиша зверски матч на Божидар Краев, би Аталанта и така нататък. Въобще няма нужда това да го обсъждаме. Иска да бъде футболист на Орано за 2020. Страхотно, аз му го пожелавам. Такъв хъст трябва. Обаче покажи на терена, че го заслужаваш. Излез, вкарай 2 гола на Унгария, срещу Финландия, направи нещо, вкарай. Казваш, че искаш капитанска талента, покажи, че си лидер. Пожелавам на Божидар Краев да стане футболист на България, дали ще е тази година, дали ще е до година, не знам. Пожелавам му да стане капитан на националния отбор. Пожелавам му и наистина да ни накара да се гордеем с представеното в шампионска лига. Нека наистина да ни накара да се гордеем с това, което прави на терена. Какво според вас трябва да се промени в българския футбол, за да може националният ни отбор да тръгне нагоре? Пишете долу в коментарите. Толкова за националния отбор. Време отново да се насочим към топ първенствата в Европа и българското първенство. Във Франция с нощи PSG би Рен не можа да бие. 2 са мачовете, които ми се струват най-интересни този кръг. Единият е Марсилия Бордо, другият е Лил Ланс. Дербита по високите етажи в Лига 1. В Италия също има 2 много здрави мача и 2 са днес. Всичко е наблъскано в събота, ама така е, защото през седмицата има шампионска лига. Единият матч, който отдалеч крещи тук ще има голове, е Наполи Аталанта. Наполи, на които за жалост беше присъден с служебна загуба с 0-3 срещу Ювентус, а на всичкото отгоре им беше отнесено
сметна и една точка от актива в серия. Трябваше да има дерби на 4 октомври. Наполи не пътуваха за матча и се получи една голяма каша. Аз лично не виждам какъв беше проблема просто да се насрочи една нова дата за този матч, вместо сега да има служебни загуби и разправи, че даже и отнети точки. Струва ми, че това беше пълна глупост от страна на италианското БФС, ама те си знаят. Прогнозата ми за този матч е над 3,5 гола. Другият супер интересен матч в Италия е дербито на Милано. Интер срещу Милан. Златан Ибрахимович вече е напълно здрав, успя да пребори коронавируса, сега ще иска да пребори и Конте. Може и да успее. Тук си мисля, че Милан няма да загуби. Нещо повече, очаквам гол от Златан Ибрахимович. В Испания Реал е домакин на Кадис, Барселона е гост на Хетафе, а Атлетико Мадрид гостува на Селта. Атлетико, които стартираха ударно, вкараха 6 гола в първия си матч, после две поредни 0 на 0, явно си пазят головете точно за матча с Селта. И въпреки това си мисля, че повече от 3 гола в този матч трудно. Вилярреал Валенсия пък ми се струва матча, в който ще има най-голяма интрига за това кой ще вземе трите точки. Така че ако имате възможност, гледайте този матч, мисля, че ще бъде много интересен. И голов. В Бундеслигата днес се срещат два отбора, които все още нямат загуба. Аугсбург и Лайпциг. Тук моите предпочитания са една идея повече за Лайпциг, така че очаквам да нанесат първа загуба на Аугсбург. Друг матч, на който със сигурност ще хвърляме на око, това е Шалке Унион Берлин. Шалке са с 3 загуби от 3 матча, смениха треньора, чакам всеки момент отбора да спре да губи. Затова си мисля, че този матч ще бъде една перфектна възможност за първи точки за Шалке през този сезон. Така че очаквам Шалке да не загуби. Тази седмица в Англия е пълно с яки матчове. Започваме от Евертън Ливърпул. Градско дерби, в което Евертън няма победа 22 поредни матча. 11 равни, 11 победи за Ливърпул. Но в момента Евертън са първи с 4 поредни победи, в страхотна форма. Ливърпул пък влизат в матча, след като за последно загубиха от Астън Вила. Даже не просто загубиха, бяха разгромени от Астън Вила с 2-7, но пък имаха две седмици малко да се усеферят, малко така да се окупитят и да влязат в този матч доста по-нахъсани. И въпреки това си мисля, че Евертън няма да загуби този матч. Не знам дали ще победи, но очаквам голове и от двата отбора. Разчитам Хамес отново да вкара. Хамес, който дойде в отбора, пасна така се едно, играе 3-4 сезона в Евертън, страхотно включване на Хамес, по нищо не личи, че е ново попълнение. За Кавърт-Люин няма какво да кажа, той се скъсва да вкарва. Голове и от двата отбора в този матч. Манчестър Сити Арсенал е другия свръхинтересен матч от този кръг. Сити не започнаха никак убедително, не са този отбор, който мачка от самото начало, както правеше предишните години. Така че защо Арсенал да не вземе да ги клъцне в този матч? Прогнозата ми е отборът на Артета да не загуби. В неделя има два супер интересни матча. Единият е лондонско дерби, Тотнъм и Уест Хем. Тотнъм, които газят. Сон и Кейн са в супер форма. Уест Хем също играят доста добре от началото на сезона. За последно разбиха Лестър с 3-0 като гост. И предвид това, че матчът е градско дерби, очаквам голове поне 4 в този матч. Лестър Астън Вила е другия матч, който със сигурност смятам да гледам. Вила, които са без загуба от началото на сезона, 3 матча, 3 победи, игра страхотно. Мисля си, че Вила няма да загуби и този матч. Не знам дали ще победи, но тук слагам едно равенство. И завършваме с българското първенство. Днес играят ЦСКА и Берое, също както Лудогорец и Царско село. Утре събота врата ЦСКА 1948, Черноморе Монтана и най-старото столично дерби Славия Лестър. В понеделник са Ботев Пловдив и Етър, а във вторник Локо Пловдив посреща Арда, които имаха много сериозни проблеми с коронавируса, но май успяха да ги решат, пребориха се и сега живот и здраве матч с Локо Пловдив. Това е най-интересно от топ-първенствата и от българското през този уикенд. Кои мачове ще гледате вие и какви са вашите прогнози, може да драсте долу в коментарите. Влезте в отбора ни във Facebook и в Instagram, където качвам новини, резултати и изобщо всичко най-интересно от света на футбола. Аз съм Боби и не мога без футбол, знам, че вие сте така, затова до следващия път.